снощи една жена тук почина пред очите на своето детенце и на мъжът, с който живее, просто заради бездушието на една служителка, която фактически е само върха на айсберга, и която не че не уневинявам, но всичко отдолу е такова блато. Всичките тези, дето са тук доктори ли са, на политиците, всичкото това е сложено понякак, за да убива хората. Какво обяснихте на детенцето? Че едно дете на нейната възраст е останало без родители. Оставка искаме на директора. Закриват направо тази болница. Това са убийци тука. Клетва са дали. За какво са дали клетва? Да убиват аурата и да взимат на човек по 2400 и да го пишат за корона. Проклети да са! Господа не прощава! Проклети! В ада да идат! Оставка!